Здравейте, уважаеми зрители! Какво успя да извади като ревизия служебното правителство от предишното управление? Защо председателят на БСП Корнелия Нинова обвини лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов, че от ястреб се превърна във враче? Какво ще бъде следващото българско правителство? Това са част от въпросите, които ще задам в днешното издание на темите към моя гост, госпожа Николина Ангелкова, бивш министър на туризма в кабинета Борисов 2. Здравейте! Здравейте! Госпожо Ангелкова, да започнем с това, което се коментира най-вече в последния месец. Каква оценка давате вие на ревизията на служебното правителство, което то направи на предишния кабинет? Аз не искам да давам оценки. Важното е първо да си припомним, че основният ангажимент на служебното правителство е да организира едни честни и прозрачни избори. А всъщност, включително и вашия въпрос подсказва, че хората са с впечатление, че основната работа на служебния кабинет е да прави ревизии. Но всъщност за това има редица контролни органи, на които това има възложено по закон. Аз вярвам, че най-вече висшите ръководители, каквито са премиера, министрите, трябва да дават пример и да спазват законите и ревизията да се прави от контролните органи. Сметна палата, АДФИ, там където има други съмнения, съответно прокуратурата, за да може ние да даваме пример как да се действа по закон. Това, което наблюдаваме в момента, е форма на реваншизъм, което не прави чест на служебния кабинет. И независимо от гръмките послания, които изпращаха както БСП, така и други партии за очаквани злоупотреби, такива не бяха констатирани. Беше представено нещо като доклад, защото първо прочетено в схематичен вид на пресконференция и след това обобщено отново в схематичен вид, като част от констатираните нарушения бяха откровенно смешни. Няма как да се взема за нарушение това, че обжалването на дадена процедура я забавила. Ами право по закон е на всеки един гражданин, който участва в процедурата и на всяка една фирма да обжалва. Значи ли това, че те поставят под съмнение спазването на законите? Всеки един гражданин е длъжен да ги спазва и ние трябва да даваме пример за това. И наистина аз апелирам към служебния кабинет максимално да се концентрира върху подготовката на предстоящите избори, които са изключително важни. И ако се правят ревизии, те следва да се правят от контролните органи, но не само 2 години назад. Те следва да се направят в доста по-дълъг период от време. Само преди 2 години имахме кабинет Орешарски и видяхме всички какво заварихме от спирането на европейски фондове, което между впрочем стартира още с управлението на тройната коалиция. Така и продължи и по време на кабинета Орешарски. Така че, когато искаме да бъдем обективни, трябва да мерим с еднакъв аршин абсолютно всички, а не да търсим под вола теле и да създаваме усещането у хората, че непрекъснато има някакви нарушения, че всички, които работят, работят с нарушения. Ами нека да се прочитат законите, нека да се види, че когато има обществена поръчка, трябва да се спазва закона за обществените поръчки. Когато някой не е доволен, има организиран ред отново по закон да се обжалва тази процедура. И това не е нарушение на закона и това няма как да бъде констатирано по такъв начин в този доклад. Във вашето министерство, например, не бяха открити никакви нарушения, поне според това, което изнесе министър-председател Огнян Герджиков. Радвам се, че това е така. Добре, а другото, което също много се коментира, пак свързано с ревизията, е смяната на областните управители. Там също имаше различни интерпретации, защо те бяха сменени точно преди изборите. Да, с отново различни доводи, едва ли не, че голяма част от тях участва в предизборната кампания, предстоящата предизборна кампания. Всъщност ние виждаме, че голяма част от бившите вече областни управители не са намерили място в листите на съответните политически партии. От друга страна, само преди няколко месеца една от най-честно проведените предизборни кампании за президент на републиката премина изключително успешно и това беше оценено както от външни наблюдатели, така и от всяка една политическа партия в България. И за това буди съмнение факта защо анблок се сменя толкова много областни управители и най-вече защо новоназначените излизат от едни и същи политически сили, БСП и НДСВ, т.е. отново механизма на тройната коалиция. И виждаме как всички те влизат точно пред задния двор и в момента отново БСП задава въпроса и обяснява как те за енти път обяснявали, че нямат нищо общо с назначенията, които служебния кабинет извършва.
Де-факто всички сме свидетели, че това е точно обратното. Именно с назначенията както на областните управители, така и смените в редица държавни агенции и в редица дружества, които служебния кабинет ударно извършва през последните седмици. Другото, което не мога пак да не ви задавам като въпрос, защото то се коментира доста и от страна на членове на служебния кабинет и от страна на БСП, е, че има опасност да бъдат спрени някои от еврофондовете. Вижте, отново БСП стартира с предизборни внушения, манипулации и най-вече лъжи. Ние вместо да сме свидетели и да разговаряме за това какво предлагаме на хората, от сутрин до вечер ние слушаме лъжи и обяснения. От сутрин до вечер. Извинявайте, но българските граждани и всички ние искаме да чуем какво се предлага на тази държава, за да може тя да се развива. Ние имаме ясна програма в ГЕРБ с конкретни заложени приоритети, които са изпълними, които са реалистични. В програмата на БСП, например, аз не видях и една дума за туризъм. И бих искала да попитам БСП, значи ли това, че те няма да развиват този изключително важен сектор за българската икономика, който само за миналата година има над 6 милиарда и 300 милиона лева приходи, над 15% ръст, и за първи път изобщо над 8 милиона чуждестранни туристи, да не говорим и за българите, които са реализирали нощувки. И да не забравяме, че и основно Европейската комисия ни постави на първо място по ръст, по процент на ръст на броя на нощувките, които са реализирани в България, и това го оценя Евростат. И как си обяснявате това, че в БСП основния ви политически опонент не са споменали една дума за туризъм, този водещ сектор на икономиката? Ами ето вижте напоследък всички тези действия, които ние наблюдаваме от страна на БСП, включително и това, ще има Бургас-Александрополис, няма да има Бургас-Александрополис, ще има големи енергийни проекти. Не е ясно какви големи енергийни проекти, но изглежда целта има Черно море да го съсипят, защото ето виждате и последното решение, което беше взето тихомолком, и отново нямахме никаква представа, като Франс Прес не излезе с публикация, за да се каже, че 9 месеца решението за разполагане на военни кораби в акваторията на Черно море не е било взето, именно защото премиера Борисов отстояваше това. И именно защото той не позволи да има военни кораби в Черно море, за да не се застрашава туризма, да не се застрашава икономиката на всичките общини, които се намират по протежението на Черно море. Говорейки за туризъм, над 70% от приходите идват именно оттам. И в момента с всички тези действия напоследък, аз се питам каква политика в тази област ни предлага БСП, освен че иска да я съсипе очевидно с това, което се случва и с това, което се говори. Защото представете ли си, вместо ние, както имахме за миналата година, отново рекорден ръст над 20% за лятото, и в момента договарянето, което ние бяхме стартирали още от май месец, върви с изключително добри темпове за лятото. Само преди няколко дни чухме, че почти всички хотели са ангажирани. Ами представете си сега как тези туристи ще дойдат и ще се пекат на плажа и ще гледат военни кораби. Ами приятна ли е гледката? Не е приятна изобщо. Да не говорим, че това ще съсипа изцяло икономиката на всички общини, които са свързани с този сектор. И не говорим само за хотелите, говорим за хранително-вкусовата промишленост, говорим за транспорта, изобщо говорим за развитието на цели едни региони. И това е изключително безотговорно, което се случва. Защото на първо място ние трябва да поставяме националния интерес. Какво излиза, че ние 9 месеца сме се борили с всички големи това да не се случва, най-вече премиера Борисов. И изведнъж за 2 дена никой не разбра как сме се съгласили и кога се е подписало това решение. И това трябва да бъде един много голям дебат, и всички, които се занимават особено с туризъм, трябва да си зададат този въпрос. Но не само туризма, ами диверсификацията, енергийната диверсификация, за която се борим. Газовия хъб Балкан, който нашия кабинет стартира и който беше припознат като изключително голям европейски проект с и финансиран, най-вече осигурено финансиране само преди няколко дни от Европейската комисия за стартиране на предпроектните проучвания. Ами къде отива този проект? Изобщо ние къде искаме да бъдем на картата на Европа? Какво искаме да развиваме? Тоест искате да кажете, че започваме отново да водим дебата за преориентацията на България към Европейския съюз или на изток?
Аз си задавам редица въпроси, защото тези действия, които ние наблюдаваме напоследък от БСП и тази, това забравяне на това какво е било 2013-2014 година, изведнъж какво предстои. Ами нека да кажем две думи за фонд индустрия в тяхната програма с 500 милиона. Това ми е едно дежавю на фонда за насърчаване на регионалните инвестиции по времето на Орешарски, където предварително с постановление на Министерски съвет се избират кои проекти да бъдат финансирани. Сега БСП как ще осигурява финансиране по този фонд? Предварително ли ще бъдат определени компаниите, на какъв принцип? Значи ли това, че това ще бъдат компании, които са приближени до властта? И как точно ще се гарантира прозрачния избор на финансиране и изобщо на ползване на тези средства, които те предлагат в този фонд? Изключително много въпроси. Никакви дебати, само от сутрин до вечер лъжи и манипулации, за да може да се дават внушения на хората, че виждате ли това, което ГЕРБ прави, е грешно. Ами не, не е грешно, защото целият този ръст, който има в икономиката, е постигнат благодарение на ежедневния труд и работата на нашия кабинет. И това отново беше припознато от всичките ни партньори, не само от европейските. А то от всичките ни партньори. Смислите ли, че има някакъв натиск над служебния кабинет? Защото от вашите думи разбирам, че все пак има някои действия, които не могат да бъдат обяснени от чисто административно и законова страна, каквато вие казахте, уволненията на областните управители, ревизията и така нататък. Не бих искала да казвам, че има натиск, или най-малкото искрено се надявам да няма натиск. Но, пак казвам, действията, за които сме свидетели, това, което виждаме напоследък, говори, че под масата, през задния вход, наистина се прави подмяна. И това, надявам се, искрено, да не е с цел манипулация на предстоящите избори. Като казахте избори, да преминем и вече към тази тема, защото в края на седмицата започва официално предизборната кампания. Вие ще водите листата на ГЕРБ в София област. Нали така? Точно така, да. Каква кампания очаквате? Това първо да ви попитам. Първо съм изключително признателна и горда, че ще водя листата в 26-ти многомандатен избирателен район София област. Не само защото Боровец е там, но познавам изключително добре района и смятам, че е много важно да поставим основно въпросите, които са свързани с осигуряването на по-доброто икономическо развитие. Имаме много добри примери с вече стартирани по наше управление икономически зони, както в Божурище, така и в Костинброд, така и в Сливница. Има още много какво да се направи, така че максимално да подобрим жизнения стандарт на хората. Не случайно и фокус в нашата програма, именно образованието, защото проблема с кадрите е повсеместен. И за нас е много важно именно да водим такива дебати с БСП за това какво по-добро можем да осигурим ние на хората, а не от сутрин до вечер да сипем лъжи и манипулации, които всъщност да ни отдалечават от основните теми, върху които ние трябва да се съсредоточим дебата. Аз очаквам наистина да имаме разговори професионални по тази тема. Ясно е, че кампанията ще бъде мръсна. Това го показват и към момента действията, които се извършват. Но аз лично вярвам, че хората ще оценят това, което е направено. Нашите структури по места са изключително подготвени, изключително амбицирани да спечелим изборите. Аз ще посетя всяка една от всички 22 общини, които са на територията на София област. За нас е важно да продължим да правим това, което можем най-добре, а да бъдем близо, именно да бъдем близо до хората, да чуваме хората, да бъдем реалисти и да обещаваме това, което можем да изпълним, защото вярно е, че Коледа е всяка година, но е важно също така да видим, че само за последните 10 години, от които ГЕРБ съществува, какво е направено и какво е направено по времето, от когато БСП съществува. Извинявайте, те са над 100 години партия. Какво промениха и какво направиха? Как ще коментирате вие, че вие говорите за основния политически опонент БСП, но от страни от в дясното пространство има много приятелски огън, насочен към ГЕРБ?
Да, за съжаление всички са срещу ГЕРБ, това, което се случва на всички избори, защото ние сме една силна партия. Доказали сме, че като партия до момента никой не ни е побеждавал на избори. И всъщност изключително жалко е, че именно такива сестрински партии, с които ние сме членове в Европейската народна партия, вместо да си помагаме, ние се атакуваме помежду си с цел да ослабим нашите сили, а не да се фокусираме върху основния противник, именно в това как искаме да управляваме, какви политики искаме да следваме. И отново ние губим дългия хоризонт, именно използвайки и фокусирайки цялата си енергия, т.е. върху нас. Разбирате ме какво искам да кажа с този приятелски огън, на който сме свидетели отново от сутрин до вечер. Какво ще следващо от българско правителство с оглед на прогнозите и шансовете на политическите формации за следващия парламент? Защото може би това е най-важният въпрос в края на нашия разговор. Така или иначе кампанията ще отмине, може би те тежки думи трудно ще се забравят, които ще се отправят в нея, но в крайна сметка българските граждани искат да разберат дали ще има стабилно управление. За да има стабилно управление е изключително важно първо ние да убедим българските граждани в това, че нашата програма е реалистична и изпълнима, а тя е такава и ние сме го доказали, че можем. Изключително важно и на първо място в момента е именно ние да се фокусираме и ние сме се фокусирали в предстоящата изборна кампания, предизборна кампания и резултатите от нея ще покажат всъщност какъв ще бъде формата на следващото управление. Затова е много важно хората наистина да чуват не лъжите и манипулациите, а това, което реално ще доведе до подобряване на техния жизнен стандарт и което е важно за техния живот, за тяхното ежедневие, за ежедневието на семействата, на децата им най-вече, така че да могат да останат в България и да се развиват в нашата страна. А всичко това, което ние сме предложили в програмата на политическа партия ГЕРБ е изпълнимо и е гарантирано. Благодаря ви за това участие, госпожо Ангелкова. Желая ви успех. Благодаря. Струва ми се, че така или иначе тези избори са решителни за бъдещето на страната. Казвам го не само аз, казват го и моите гости и наблюдателите. Така че нека кампанията да доведе до по-добро за всички български граждани. Така завършва и днешното издание на темите, уважаеми зрители. Сега останете с програмата на телевизия Европа.